Здравейте, уважаеми зрители, аз съм Марио Гаврилов и в следващите минути ще се позабавляваме заедно в коментарът по ТВ1. Наистина ще се забавляваме. Товариш Митрофанова, като стандартен руски посланник от съветски тип, не само не научи българския. Тя явно не познава и елементарните основи на нашия характер, на нашите нрави, на нашите традиции. Ние, българите, се шегуваме и си позволяваме да послъгваме ритуално с одобрението и разбирането на хората, с които комуникираме, само и единствено на 1 април. Иначе си лъжем и ни лъжат ежедневно, но именно в това е ритуалното очарование на първоаприлския хумор. Само тогава лъганите имат предварителната нагласа и допускат, че някой нещо може да ги финтира. През месец март, сега, все още се отнасяме изключително сериозно към нещата от живота. Включително и към избора къде да живееш и къде да работиш. А пък от това къде и какво работиш, зависи и как и къде живееш. Та емисарката комисарка на Путин влезе в ролята на бюро по труда, на Human Resources, на Headhunter, на агент и покани българските IT специалисти да се възползват от невероятните възможности, които предлага сектора на руските компютърни технологии. На мъраклиите да получават и да харчат рубли в презадоволения руски пазар, се предлага облекчен режим и безсрочен престой в прекрасната и свободна руска страна. Барабар с семействата си, за да не се чувстват самотни по време на дългите и непрогледни нощи, ако изберат, например, някой провинциален градец в Сибир, или пък по време на белите нощи, ако меракът им да се прехранват ги заведе в Санкт-Петербург. Ще рече човек, че има колосална опашка от мераклии, та на най-перспективните им дават привилегията да получат по лесен път така лелеяния достъп. Интересното е, че сериозна част от руските специалисти в сектора се изнесоха от Русия като Юсеин Болт на писта за спринт. Болт е известен и като светкавицата, та руските програмисти като истински светкавици избраха да кодират и да създават алгоритми, не иде в чужбина. По-добре, отколкото да треперят дали няма да ги пратят за пушечно месо в реалната битка в Украина, където залозите са много по-решителни от игрите на компютър. Много интересно какво ще прави с парите си някое българско IT, ако вместо в Силиконовата долина професионалните му мечти го изпратят в Москва. Какво ще прави с многото рубли, които ще получава там? Зер не може да ги обръща в западна валута. Това в Русия в момента става само на черния пазар. Като социален експеримент ще бъде крайно любопитно някоя булка на добре платен компютърджия да поживее малко под управлението на Путин и да усети каква ценност е дефицитната пералня или прахосмукачката. Истински сървайвър в реалния живот. На Митрофанова няма да и се получи рекрутирането на български програмисти, не само защото всеки специалист в бранша ще се запита: абе, да сте чували за руски телефон, за руски телевизор, за руски компютър и защо по дяволите аз да съм идиота, който ще обръща тренда в демокрацията? Милиони българи се пренесоха да живеят в САЩ и Западна Европа, не повече от няколко хиляди в Русия. Всъщност, за да помогна на посланик Митрофанова, мога да й подскажа един много елегантен ход за привличане на професионалистите от тази сфера. Сигурен съм, че мнозина от тях няма да устоят, ако им оферират от гордостта на руската автомобилна индустрия. Новият Москвич може и електровариант. Как иначе да се върнеш 50 години назад в живота и технологиите? Все едно си в роман на Стивън Кинг. Джиткаш си с Москвича без серво и без ербек и си напяваш някоя песньовка на любе. Ай какъв кеф е да си сваляш ръчно стъклото. Върткаш, върткаш и душата ти ври от благодарност за щедрата оферта на товариш Митрофанова. Тък му се сетих за този вариант, отварям новините и какво да видя? Не става. Първите продадени за последните 2 месеца 86 москвича, гордостта на руското автомобилостроене, се връщат обратно в завода. Имало грешка в компютъра. Ето къде могат да се реализират българските IT специалисти. Ще оправят компютъра на москвича. Друг един герой на хорската забава, Рогозин, малко го поприбраха, защото той в безумието следва да има някакви граници, че да хваща дикиш. Но в жанра хорър, творчеството на резервата на Путин,
Човекът, който пое държавата, докато КГБ подготви конституционните промени и направи Путин пожизнен монарх, Дмитрий Медведев, блести с оригиналност и най-вече продуктивност. След издадената международна заповед за арест на руския президент, Медведев заплаши Международният наказателен съд в Хага с бомбардировка. Дълбоките философски прозрения на този титан на световната политика стигат до невиждан анализ на човешката психика. След прозрението, че всички се съобразяват с Господ и ракетите, Медведев задава невинния въпрос дали може да си представим какво ще се случи, ако свръхзвукова ракета Оникс бъде изстреляна от руски кораб в Северно море по зданието на съда в Хага. Господ и ракети. Имате пълно право да възкликнете. Боже, Боже! Преди време другият шут, Рогозин, невинно изчисляваше като виден експерт по балистика как ще пропътува разстоянието до Лондон ракета Сармат. Всеки човек, дори с елементарна интелектуална дейност, би си задал въпросът: хубаво де, ама след това какво? Тези на Запад нямат ли ракети? А дали и в Русия няма сгради за поразяване? Първоначално е нелепо, а след това става смехотворно, когато чиновник на висша длъжност се държи като елементарна квартална мутра, като батка. Но престъпниците, които си разбират от занаята, прекрасно съзнават, че първата заплаха е плашеща. Ако не последва нищо, втората е не толкова плашеща. Оттам нататък те вземат на подбив и ставаш смешен. И вместо да те слушат какво приказваш, получателите на твоите заплахи започват да се питат на какво си и да се притесняват за количеството и качеството на субстанцията, която определя самочувствието ти и странното ти чувство за хумор. Чак ставаш жалък. Хеле пък като ръководиш съвета за сигурност на ядрена държава. И хората започват да се съмняват във величието на такава държава с такъв заместник-председател на съвета за сигурност. Всъщност, никак не се съмняват. Какъвто им съвета за сигурност, такава им и държавата. Благодаря ви за вниманието и не забравяйте да се абонирате за новия канал в YouTube, след като ни хакнаха оригиналния. Напишете TV1 Play в YouTube, за да може отново да гледате продукцията на TV1. Довиждане от мен, ваш Марио Гаврилов.